Здравейте, аз съм Лили Йовнова и предполагам, че ако сте си пуснали това клипче, сте наясно, че предстои да чуете едно интервю, импровизирано интервю, защото в момента ситуацията налага интервютата да са само виртуални. Искам много да благодаря на хората, които се свързаха с мен от Пловдивчете, а още повече искам да благодаря на учениците от Френската езикова гимназия и по-точно литературния клуб на Френската езикова гимназия в Пловдив, които по една или друга причина са решили, че искат да чуят отговорите на своите въпроси точно от мен. Много съм им благодарна, много се радвам, имам страшно много хубави спомени от посещението ми там. И искрено се радвам, че явно е имало хора, които също са останали с хубави спомени. Тъй като интервюто е наистина много импровизирано, а въпросите са ми изпратени още вчера, а аз ще ви ги чета и ще отговарям на тях един по един. Първият въпрос, който ми е пратил литературния клуб на Френската е: остани вкъщи или това е просто грип? Определено съм привърженик на остани вкъщи, не защото непременно трябва да се страхуваме или паникьосваме или тревожим излишно, а защото винаги съм смятала, че е по-добре да си малко по-предпазлив в един момент, отколкото много да съжаляваш в следващия. Втория ви въпрос е: планетата в момента благодарна ли ни е, че си седим вкъщи? Този е доста или екзистенциален, или планетарен въпрос. Не знам, надявам се, че планетата си почива, пък дали ни е благодарна, ще разберем отново с много години закъснение, надали ще е в момента. Третия въпрос е: според теб хората дали четат и пишат повече, когато са под карантина? Силно убедена съм и съм привърженик на призивите да се чете повече. Не знам дали авторите се чувстват по-вдъхновени в момента. В крайна сметка зависи от тематиката, която си избираш. Ако пишеш за самота, сигурно карантинния период е чудесен избор на вдъхновение и идеи. Но пък повечето хора имат нужда от малко повече движение и случки, за да има смисъл това, което пишат. Така че не може да сложиш всички по този знаменател, но определено вярвам, че е по-полезно да се чете много. Захари Карабашлиев беше пуснал един статус, на който искрено се зарадвах, че много би се радвал, ако всички хора, които му пращат ръкописи в момента, по-скоро седнат да четат. Така че призовавам дори хората, които не пишат ръкописи и не ги пращат, да използват времето малко да почитат. Четвъртия ви въпрос е: написала ли си нещо свързано с сегашната обстановка? Под една или друга форма всичко, което се пише в момента от когото и да е, е свързано с сегашната обстановка, защото всичко е продукт на времето, в което е създадено. А и тези няколко месеца, които минаха, тези, които предстоят, все ще бъдат свързани с сегашната обстановка, просто защото са създадени в сегашната обстановка. Така, петия въпрос е: възможно ли е любовта в ситуация на коронавирус и ставаме ли по-добри така? И за двете бих казала твърдо да. Това, че обичта може да приема друга форма, да се изразява по друг начин, да има повече трудности пред нея, не би трябвало да значи, че изчезва, не би трябвало да значи, че е невъзможна, дори и да значи, че изисква повече усилия. Дали ставаме по-добри така? Не съм съвсем сигурна дали въпросът е дали ставаме по-добри от коронавируса или дали ставаме по-добри от любовта. Но и за двете вярвам, че те са по-скоро катализатори на това, което сме. Ако така или иначе сме добри, трудните ситуации би трябвало да изваждат по-доброто от нас наяве и да му дават причина да бъде още по-изявено. Обратното също важи. Шестия ви въпрос е относно участието ми в проекта Декамерон 2020. Декамерон 2020 е инициатива на Сдружението за градски читални в София.
което всъщност седи зад читалнята, който от вас се посещава в София или който се интересува. Аз по-скоро помагах за проекта с каквото съм могла. Всякакви различни малки и по-големи роли съм поемала, в зависимост от това какво е имало нужда. На този етап се занимавам най-вече с социалните канали, макар че не изцяло. Проектът е от страшно много хора, много доброволен труд. Не, и това е отделно от всички автори, които дадоха разказите си безвъзмездно. Така че всички, които се интересуват, които им се чете нещо, има над 100 разказа в сайта. Може да го намерите, може да разгледате Facebook страницата. Има много информация и силно вярвам, че всеки, който се интересува от литература, ще му достави удоволствие да се разрови из проекта. Сега да намеря и 7 и 8 въпрос. Така. Минаха 2 години от издаването на първата ти стихосбирка. Порасна ли за това време? Ами бих казала, че щеше да е доста притеснително за 2 години на 21 вече да не съм пораснала. Надявам се да съм пораснала. Надявам се, че много от нещата, които тогава ми се струваше, че няма да се променят, се промениха. Някой може би към по-добро, някой към по-лошо, но не мога да кажа сигурно пораснах ли, но се промених. Осмия ви последен въпрос е: прощаваш ли повече отколкото трябва? Много оценявам препратката към едно от, може би, най-личните ми стихотворения от първата стихосбирка. Продължавам да прощавам повече отколкото трябва, но и вече все по-малко смятам, че това е неправилно. Смятам, че ако можеш да прощаваш, правиш услуга и на себе си, и на околните. Така че вече не е това гневно стихотворение, не е с този тон. Благодаря ви страшно много, че сте избрали мен и сте решили, че искате да напишете такива хубави въпроси и да ми ги пратите. Много ви пожелавам на всички да сте здрави, преди всичко друго, да са здрави близките ви. И също така дано по-бързо мине това положение, защото много ще се радвам пак да се върна в Пловдив, където очевидно ще има кой да ме посрещне много хубаво. Благодаря ви. Чао, чао!